Здравейте, приятели! И ще си имаме всеки ден Roblox на руски. Така че чакайте новото ми клипче. И ще ви покажа с какво ще снимам. Ето в тая къща тук ще снимам. С тая кола ще снимам, когато съм сама аз. А когато съм с приятел или много приятел, ще снимам в ето тая кола и в този мотор. Ще снимам с този аватар. Понякога ще съм малка. Ето ми името, но истинското име ми е... Сега ще ви го покажа. Ето ми истинското име. Да го препишете и ще играем заедно. Ето ми аватара. Толкова приятела. Ето моята братовчетка. Очакайте. Емили. А това е моята братовчетка София. Чао от мен. Чакайте новите ми видеа в канала ми.